Здравейте и добре дошли в блогът Спасените кукли 2024 година, декември месец. Извинявам се. Така, реших, че името, което ще ползвам всъщност няма да е Moon. Преди да започна само да уточним. Всъщност ще съм Вас. Извинявам се за недоразумението. Сега нека да започваме. Куклите, които спасих този месец, а именно декември месец, са ето тези кукли. Имаме две кукли Monster High, една кукла Bratz, една пони и две барбита. Ще започна с барбитата. Тази кукла е кукла от 2015 година, която всъщност е рижава с малко по-дебели вежди от другите барбита. Тя беше от колекция на самите барби. Това са обувките й. Ето как изглеждат отпред. Ето така изглеждат отзад. А ето ги от другата страна. Роклята й е най-нормална рокля, няма нищо специално в нея. По нея има розови листа, има сини и бяли цветя. Самата рокля е зелена и на роклята пише Барби на някои места. Ето тук, тук и тук. Куклата е рижава с къса коса, средно къса. Тя има розово червило, зелени очи. Както преди малко казах, има малко по-дебели вежди. И носът ти е различен от другите барбита, защото нейният е някакси малко по-сплескан на другите. Тя е с доста изчистено лице, защото по принцип барби имат грим, може би сенки или някакво друго червило, което повече да се забелязва. Ето това е другата кукла, която успях да спася. Тя е от втора употреба. Както виждате, ето тук има нещо като... Не съм сигурен какво е, но се забелязва като нацапано на челото й. Ето тук. Тя е от по-старите барбита, понеже лицето й не е като на малко по-новите. Тя има дълга и руса коса, стигаща до тук, което е малко под дупето. Косата й е много хубава. Тя е от една втора употреба, не съм сигурен дали казах вече. Тези дрехи по принцип не са нейни. Аз ги направих, за да може да я вкарам в видеото все пак. И ако някоя кукла няма дрехи, аз просто ще излагам тази рокля, която не е рокля по принцип, за да може да я вкарам в видеото. Това са обувките и тя по принцип дойде без обувки. В смисъл, взех я без обувки, защото я взех от втората употреба. Но аз си сложих тези от сетът на Барби, обувките.
където идва 5 чифта. Тя има розово червило, розови сенки, които са някакси пепеляв цвят, понеже не са някакси много ярки, изглеждат даже като лилаво. Има сини очи, които са доста хубави. Аз смятам тази Барби за много сладка и много се радвам, че открих от по-старите Барбита. Ще започна с това пони в момента, защото по принцип не го исках. Ето как изглежда. И както казах, по принцип не го исках, но то вървеше с куклата Брац. И се наложи да го взема. Ето как изглежда, за него няма да правим подробно говорене, защото все пак искахме да видим куклата, понито дори не е оригинално. Куклата също от втора употреба и е от карнавалната серия. Тя идва с тези бутуши. Тя има бял чорапогашник, който е нарисуван върху самите крака. Ето така изглежда роклята й. Тя дойде с две опашки, като косата й е къдрава отзад, а отпред има тези прави два кичура. Аз лично смятам, че е много сладка и предполагам, че това трябва да е Клоуи. Ето така изглежда. За жалост е леко повредено лицето. Тук на веждата, на тази вежда, тук на клепачът и тук на самото око. Въпреки това смятам, че е доста сладка. Ето така изглеждат устните, като на всяка нормална Брац. И има тези много хубави сръчица на блузките, които блестят. Също така има тези панделки на полата на роклята. И отдолу има дантелен вид под полата. Следващите две кукли, които успях да спаса, са кукли Monster High. Извинявам се. Опс. Извинете ме. Са тези кукли Monster High, които са Франки и Клодин и Клео Денил. Извинявам се. Франки е втора генерация, Клео също. И сега ще ви ги покажа. И двете са от втората употреба. Франки идва доста запазена, защото единственото нещо, което й липсва, е обувката. И аз много се радвам за това, защото ще мина и без една обувка по принцип. Не беше скъпа за кукла Monster High, която вече не произвеждат. Тя е с черно-бяла коса и има сини кичури. Правим бърз разказ, само да уточним. Има две различни очи, червено червило и лилави сенки. Ето така изглежда роклята й. Това е обувката й. Надявам се да взема две някой ден или да я открия с две обувки. В момент само искам да я върна тук, къде беше. И това е Клео, която изсложих аз обувки. Франки падна. Която аз изсложих обувки от Ever After High кукла. Не съм сигурен кои са, защото аз нямам Ever After High. Просто ги намерих в една втора употреба и реших, че ще ги купя.
Тя дойде с тази рокля, която дори не изстава, но не е чак толкова зле. Има това диамантче на бузката. Тя е с сини очи, розови сенки и има тези сини точици под очите. Косата й е черна, с тиркоазени кичури. Благодаря, че гледахте. Ако искате още подобни видеа, моля абонирайте за канала и оставете по един лайк. Ако желаете още такива видеа, нали, абонирайте се и ще се чакаме за следващото видео, където ще направя ревю на две Барби русалки, като едната е много стара, а другата е от по-новите. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте за канала. Благодаря ви, че гледахте. Чао!